Лудница в Атина, сцени на неукротима радост след първия европейски трофей на гръцки отбор. Олимпиакос взе Лигата на конференциите. Първият гръцки тим в историята с европейски трофей. Успех за Олимпиакос в финала на Лигата на конференциите в Атина на домашна земя срещу Фиорентина с 1-0 след продължение. Панатинайкос не успява да спечели кеш срещу Аякс на Йохан Кройф в началото на 70-те, но Олимпиакос вдига все пак първи европейски трофей за Гърция в може би и от най-скучните финали, които съм гледал в живота си. 0-0 в редовното време и 1-0 след продълженията от 30 минути. Олимпиакос победи Фиорентина, а виолетовите губят втори пореден финал в Лигата на конференциите, след като миналата година загубиха от Уест Хем. Миналата година гол в 90-та минута на Уест Хем, сега гол в 116-та минута на Олимпиакос. Фиорентина определено няма късмет. Аюб Ал-Кааби, героя на Олимпиакос през целия сезон в елиминациите в Лигата на конференциите, вкара и сега в 116-та минута. Представете си само